процесите ги знаете, свързани с замърсяването на почвените води с това огромно количество химикали, които ще бъдат вкарани. По технология 40% от тях остават вътре във водата. Останалите химикали по технология се изпаряват горе на сушата и остават в почвата. Така че нищо не се губи, всичко се остава тук при нас от тези химикали, които ще бъдат вкарани. Но аз искам да ви обърна внимание на един друг аспект. Обикновено протестиращите, а и вече има в интервюта министър Трайков, ги обвинява в това, че те не дават никакви алтернативи за бъдещето и само оспорват някои решения, без да си имат на идея какво ще се случи. Всъщност искам да ви кажа, че не е точно така, защото от 2005 година има приета стратегия за развитие на енергийни ресурси от биомаса. Това с слама, дървесина и така нататък. Знаете, че Добруджа е богата на този източник и знаете, че безхаберно обикновено сламата се изгаря на стърнищата. Така че има достатъчно възможности това, което природата ни дава, първо него да използваме, а след това да се опитваме да копаем по-надълбоко и да използваме технологии, които замърсяват основно околната среда. През последните няколко години нито едно правителство обаче не е взело решение да стимулира развитието и използването на българската биомаса, която сходно си я губиме всяка година. Това са милиони тонове енергийни еквиваленти горива, които просто похабяваме. Така че ако ви питат какво е решението, нека да си използваме нашите ресурси и после да мислиме за дълбоко под земята какво може да изкараме. Благодаря ви.